Кажа обикновеното, което съм мечтала, го имам. Което съм си представила, че каката ще прасни, че има деца. Също се сбъдна. Надявам се този път и това да се сбъдне. Какво да кажа другото? Спокойствие и кураж. Той ми трябва. Абе всичко И да мечтаеш се боря. Да не се отказвам лесно. Не се ли отказваш лесно, мислиш ли само едно и също, сбъдва се. То и да имаш късмет, като не знаеш и да се възползваш, лесно ще го ритниш. И той го има. И тъй. Ще сядаш на моето място. Ще папаш. Ще си представяш, че съм тук. И тъй. Разходки, той не заблуждавай децата. Се притеснявай. Ама няма файда да ревеш, да не ядеш, да се безпокоиш, да се разболееш, да ме притесняваш и мене там. Пак, като имаш възможност от Пепа да се видите с къката, с децата, пак им обръщай внимание. Ете, карай си живота, както сме го карали. Те мисли не са ти нужди, ма ще я обилят, ще я заколят, ще я продадат. Такви с работи няма да мислиш. Какво ми обещаваш? Обещавам ти, че ще се върна, ще прегърна, ще си вземам децата, тебе, ще излезем някъде, ще се разходим, ще се прибреем, ще мислим какво ще правим. Има време за всичко. Обичам те, пожелавам ти да си жив и здрав, като се върна с децата и никакви притеснения да не чувам. Чао, обичам те. И писатата ми да гледаш. Обръщай внимание на Дана. Цункай по някой път децата и те от мене. Ако не се видя с Дана, пратим целувки на двамата. И тъй да си гледа и тя работата, да не се кара с мъжа си, да не прави лудори. Тъй нататък. Ще даваш акъл и на нея. Де тя на тебе, де ти на нея. Абе всичко кураж. Да имам и кураж. И търпение. Остава ти, мамо, само ви и двамата. Тук. Подкрепяйте се колкото можете. Що годи, леле, се ще ти помогне нещо за децата. Може и да ти наготви. Няма да те оставите.